Ja. Да, с тази няма на видео. Колко захар искаш толкова? Да, я знам. Ехе, не мислай. Знам колко. Ти сега ли захар? Не. Толкова е странно, напълно непознато преживяване за мен. И ти съм с момиче, което е забава и не се срамува да бъде с мен. Не се срамува. Това беше с това. Благодаря. Това снима по-хубаво от камерата му. Тя 3 мегапиксела, пъто това 8. Но ти държиш ли още на това? Трябва да махам. Да, ти да брат. Тези неприятности.